Обединихме се около идеята да бъде възстановена сградата на читалището в град Шипка по начин, по който да бъде законосъобразно и необратим, каза в Шипка министърът на културата Боил Банов след срещата си с кмета на община Казанлък Галина Стоянова, областния управител на Стара Загора Гергана Микова и кмета на Шипка Василка Панайотова. Министърът поясни, че процесът трябва да бъде необратим, което ще гарантира сигурност в изпълнението на начертаните проекти, независимо от това кой на какви ръководни позиции ще бъде в бъдеще. Тук всички ние искаме това прекрасно, тази прекрасна сграда на читалище да бъде възстановена. Второ, искаме да го направим по начин, по който да бъде законосъобразно и необратимо. Така, щото, дали аз ще съм министър утре, дали кмета ще утре тук, кой ще бъде къде по местата или не, да зададем такива процедури, такъв статут на цялото нещо, че гражданите на Шипка и на цяла България да знаят, че това е един необратим процес. Тоест, в крайна сметка ще се възстанови тази сграда и ще се ползва като, айде да кажа на този етап, културно, сериозно културно средище, културен център. В този смисъл, колегите ще ме допълнят, ако нещо изпускам. Общо взето стартираме следните стъпки. Аз днес съм изпратил вече писма до всички заинтересовани лица, двата кмета, областния управител, в които стартирам процедура за даване статут на сградата като паметник на културата. Какво дава този статут, ако се получи, а аз мисля, че има обстоятелства да се получи, с оглед и на историята, и на архитектурата на сградата и така нататък. Този статут дава възможност вече да се кандидатства пред Министерството на културата по нашите програми за опазване културно наследство, с които в едни реални сериозни инвестиции да започнем поетапно да помагаме за възстановяване изцяло на сградата. Това първо. Второ, то дава възможност на тази сграда да има охранителен режим и всички да знаят, че тя може да се използва единствено и само за читалищна дейност, за културно пространство, за мултикултурни дейности, а не за каквото и да било друго от света на икономиката или на съвременния живот. Тоест, то дава една сериозна културна естетическа перспектива на сградата и на целия град. То има режими на опазване, които не разрешават от тук на сетни, няма да решават около него да се застроят по-големи сгради и така, и така, и така. Тоест има много качествени неща, които този статут ще допринесе за запазване и съхраняване и възстановяване и немалка част, освен по програми на Министерство на културата, и ще даде възможност за много по-сериозно кандидатство и по европейски програми и от всякакъв характер, които наистина да донесат повече средства, за да се направи така, както трябва. Предстои на редовна сесия на Общинския съвет в Казанлък през месец юли да бъде променен статутът и сградата от частна общинска да стане отново публична общинска собственост, за което ангажимент поема кметът Галина Стоянова. Предстои да бъде разкрита и дарителска сметка за набиране на средства за ремонт на сградата на читалището, защото е голям интересът предвид на това, което става в последните дни. Много родолюбци имат сериозно отношение, така че, според министър Банов, сега е добрият момент да се направи дарителска сметка. И така както на времето е създадено с дарение това читалище, да бъде и възстановена неговата сграда като част от цялата кампания. От бюджета на община Казанлък за 2018 година ще бъдат отделени близо 15 000 лева, необходими за конструктивно обследване на сградата на читалището. Това ще даде възможност в последствие да се кандидатства на един по-късен етап с проекти към Министерство на културата и пред други институции. За зимния сезон на 2018 година читалищната сграда трябва да бъде затворена напълно. Процеп не трябва да има в обекта, за да не може да се влиза в нея, не само за да се избегнат нещастни случаи, но и за да бъде спряно влиянието на атмосферните условия, каза още министър Банов. Той поясни, че реалните ремонтни дейности и спасителни мероприятия ще бъдат на лице през месеците февруари-март 2019 година.